бързо! Много бързо, Славене, само 2 думи. Yani старшото червеното издица. И дано това не е последната победа на Пламен Кабуров. Пламен Стайков е един от най-щастливите мъже в год в момента. Той е човека, който направи състезанието на Камбуров така успешно. Разбрахте как завърши то. Да взема и 2 думи от Илия Царски. Не съм сигурен дали ще бъде възможно това. Автомобилите са турбо. Има проблема, просто нямаше, струва ми се, че без двигател е Илия, нямаше как да спре по никакъв начин, имаше сериозен проблем с Митсубиши. Това е причината. Ивайло Петков, да ви обърнем. Дами и господа, Ивайло Петков в състезание. Ивайло очаква ли се от тях? Разбирам, но